Здравейте хора! Няма да повярвате какво е това. Искате да разберете? Ей сега, взел съм си един нож. Тадам, тадам. Не един, а два селфи ринга. Не знаете какво е това? Ей, сега ще ви обясня. Значи, това е ринг с батерии. Ето така изглежда ринга с батерии, който е. Ето тук отзад се слагат батериите. Ето в кутийката има две батерии, които може да, нали, да сложите вътре. Ето тук. Ето слагаме батериите. Сложихме батериите, ето тук отзад, нали? И вижте как свети. Има три степени. Това е първата, втората и третата степен. Ето го и втория селфи ринг, който е с USB кабелче, при което може да го зарежете навсякъде. Ето има си и такова, да не се цапа. Една, да. То е същото, но за разлика от това, това е без батерии и е с кабелче. Ето като отвържете кабелчето, сега ще го отвържа. Така. Ето го кабелчето и го включвате. Ето тук отгоре си има такова. Ето включвате. И го включвате към компютър, към към всичко. Неговите степени са също три. Ето как свети. Първата, втората и третата. Супер мощно и яко. Ей, сега ще ви обясня за какво се използва този продукт. Той е като щипка и се закача за телефона. Ето по този начин. Може да го прикачате към мобилен телефон, таблет, лаптоп и всякакви устройства или всичко, което искате. Може да го закачите на огледалото си, може да го закачите в колата си, където поискате. Много е лесно, само защипвате на място, където искате и просто пускате. Изключително полезно за селфита. Когато направите вашата снимка с селфи ринга, вече няма никаква нужда от ефекти, защото селфи ринга прави ужасно яки снимки, т.е. когато включите, светлината е много хубава. Забележете просто. На самия селфи ринг има 36 светлинки. Първото нещо, когато селфи ринга дойде при вас, може да забележите красивата му кутия, която е много, много хубава. Вижте я. Ето това е сайта Светниме. Ще оставя линкове отдолу в описанието. Трябва да ги посетите, да си купите продукта, защото е страхотен и ще направи вашите вечерни снимки страхотни. Отзад на кутийката има описание как да използвате селфи ринга. Аз се опитах да ви обясня всичко почти подробно. Искате ли да ви кажа кои известни личности са използвали този продукт? Николета Лозанова, Теди от София Ден и Нощ, Моника Валериева, бившата вокалистка на Ice Cream и доста известни гримьори и фризьори. Друго не знам какво да ви кажа за този селфи ринг. Сега трябва да благодарим на сайта www.svetnime.com, които бяха толкова добри да ми изпратят два такива продукта, двата им такива продукта, които са селфи ринг с USB кабелче и селфи ринг с батерии. И сега дойде хубавата част, която
мога да зарадвам един от вас с ето този селфи ринг, който е с USB кабел. Току-що преди малко ви го показах. Ако някой иска да спечели този селфи ринг, има няколко правила. Първото правило е да сте се абонирали задължително за моя канал. Второ, да коментирате този клип. Трето, да харесате страницата на Светниме, която ще има долу линк. И четвърто, последно, да споделите този клип с хаштаг Светниме. Тук някъде ще се изпише. Когато го споделяте, поста ви трябва задължително да е публично, за да мога аз да видя. И на 1 септември ще направя отделно клипче с хората, нали? И ще изтегля един от вас, който ще спечели този селфи ринг. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате и да участвате за giveaway-а. И задължително да посетите сайта и Facebook страницата на Светниме, които ще оставя линк долу в описанието. И разбира се да си закупите такъв селфи ринг, защото е просто много полезен и ще направи вашите снимки по-оригинални и по-хубави. Чао от мен, аз бях Диан и до нови срещи!